Здравейте, приятели на канала Таро Мисия! Добро утро! Пожелавам ви един чудесен ден, изпълнен с това, което на всеки от вас ви е на сърцето. Днес ще питаме картите какво има да ви посъветват. Знаете, че картите са един нежен, приятен съветник, който така ви подтиква към правилните решения, към решенията, които са най-добри за вас, които понякога се случва така, че не винаги това, което трябва да стане е най-приятното, но винаги се случва най-доброто по най-добрия виж начин. Да видим кои сте вие днес тук и какво ви съветват картите, за да можете да имате един чудесен, прекрасен ден или когато това видео ви намери в ситуацията, в която се намирате. Тук при нас в момента има хора, които са в мъжката енергия, хора, които са съсредоточени върху това, което има да се свърши. Има да се върши работа, те я вършат и не се разсейват с други неща. Това сте вие, определено да, заети сте с дейността си, каквато и да е тя, и не се разсейвате. Да видим тогава, значи вероятно съветът е свързан с вашата дейност. Това, което имате да правите, което ви предстои като дейност. Така, тук при вас нещата развиват се добре в тази ваша дейност. Цикличността, която няма как да избягаме от нея, си върви. Развивате дейността, която е свързана с упорита работа и с много идеи, които се развиват от нулата. Работите с една такова детска наивност, ама от тази хубавата наивност, която така ви държи будни през нощта едва ли не, защото много се радвате на това, което правите. И нещата ви се получават. Определено ви се получават, защото ги правите с един такъв ентусиазъм. Тук няма страстта на жезлите, забележете. Тук имаме една земна енергия и тук там се прокрадва някоя емоция. И накрая се появява някакъв избор. Защото вероятно точно за това тази ситуация излиза при картите, защото вие работите упорито, трудите се, правите нещата, които така ви доставят удоволствие, които сте много съсредоточени. Накрая се появява някакъв избор, пред който сте поставени. Нека да изтеглим още две карти, за да видим какъв е този избор, който стои пред вас. Този избор е свързан с нещо от вашето минало. То така малко се прокрадва в настоящето и ви носи едно прозрение. Може би трябва да решите дали да използвате познанията от миналото, които имате, да се доверите на интуицията си за това, за да можете в крайна сметка да берете плодовете на вашия труд. Ако нещо имате чуденка, свързана с работата си, замислете се какво в миналото сте направили или ви се е случвало, което може да ви помогне в случая. Защото при тази дилема, която имате тук, миналото е вашия ключ. И ако го послушате, ще берете плодовете на неговите плодове. То няма да стане много лесно, обаче ще се случи. И така един съвет от оракулските карти, тези красиви оракулски карти на приказките. Трансформация. Така не се съпротивлявате на трансформацията, защото я случва за ваш най-висше добро. И я прегърнете. Най-доброто тепърва предстои. Пожелавам ви го от все сърце и ви желая хубав и успешен ден, приятели. До скоро!